Dreams. Пак казвам, да информираме абсолютно всички хора, които ни гледат или чакат да се дадат указания от щаба. Не кашляй. Отиваме на купон, не отивате. Не е време за купон. Коронавирус, не дей се стряска. Не дей, бе. На лицето като субзиро, бате с маска. За медиците 9 вън се пляска. Пляска е. Пред магазините по 20 метра опашка. Инзваредно включват кой бе генерал. Стига, бе. Където и да пуснеш, то е на канала. Да, бе. По домовете всички са под карантина. Движете се по двама, най-много там по трима. Не нужда. Нема ли работа, брат, нема и заплати. Нема. Да го духат шибаните депутати. Тук, бе. Тежки времена, трябва да ядем от боба. Разходка в парка ли, кво? 5 бона глоба. Всичко това заради тъпата пандемия. Кво е това ли медин чайна епидемия? Ден след ден забрана навлиза. Мамка. Генерала каза да не се излиза. Месец вече сме под карантина. Чуда се, тая дона мърша, що не ни подмина. Мукъм, алкохола ми се каза да мина и света. Сякаш бате стана като Херошима. Дъртите изкупиха туалетната хартия. Гледам аз по новините, поредна простотия. Генерала няма ли да дойде в повече. Тая селения не издържа повече. Мисля да се самоубия. Положителните проби, телевизията пак ще я подмина. Мутавчиски каза да не излизате по трима след ден-два. Каза даже и до магазина. Айде брат ми, ще се видим до година. Айде. Думкайте се отзад. Мен не ме интересува нищо. Аз отивам да се шибам тая вечер и да смъркам. Аз съм се направил тренировката. Моята работа е свършена.